Корумпираното второ на Бойко и Шиши ли е? Хайде стига, казвай. Кажете, другарки, ще желаете ли обяд? Ще желая обяд и друго. Не съм много навличен, ама се обличам. Значи менюто ни предлага чорбичка от кръчмата на Шиши. Да, чорбичка. Има и такова. И от ресторанта на Борисов има мусака. Виждам мусака, чорбичка. Чорбичка от кръчмата на Шиши. И се обличи по-хубаво, че ще ходиш да носиш документи. Къде мастринки? На фризьорката. Няма магнитски бизнес да ме пращаш да въртя. Няма. Добре. Хайде, Мариане, чудо. Айде.